Здравей, българино! След като в предишните видеа се запозна с делата на моя велик син Симеон, сега е време да чуеш и моята история. Аз съм княз Борис I, владетелят покръстител и обединител на българския народ. Аз наследих българския трон от моя баща хан Пресиян, а той преди това от дядо ми хан Омуртак. Приех владетелския скиптър край река Брегалница през 852 година в присъединените от баща ми обширни югозападни територии, населени с славяни. Още тогава се свързах с идеята за християнството. През същата година сключих съюз с Великоморавия и влязох в война с Немското кралство и неговия съюзник Хърватското княжество. За мое съжаление загубихме тази война и трябваше да разваля съюза с Великоморавия, за да се сближа с немците с цел запазване на българските територии